Аз съм Ерорчо, Коста. Това е Детенджо. Коста хора, аз съм Детенджо. Аз съм Видигот и днес имаме рандом клип на нещо като влог. Пичагата на Коста. Нещо като влог. Да, мега влога. Сакарага. Вали! What the fuck, крейте се! Ще вали! Аре, дай, Грозенци! Нещо са ли гавим на Макс? Ай, гебе! Нещо са ли гавим на Макс? А, така! Коста! Виждаш се като някакъв човек с черна маска. Бала, чушката, бала. Отиваме на светлина. What the fuck? Здрасти, Пак беше! Дай да го покажа на хората. Ти си Слендър сега. Пак беше! Shut up! Shut up! Снимай го като хората! Дай. Епи! Снимаме клип, хора! If you want to touch my channel, you must subscribe! Yeah! Чай, ще ми пада гащите, защото са пекат. Да, хора. Чай, сега я се нещо! Защото са пекат! Пешо! Коста, байпан! Така, стига с лигавните. Сериозно? Стига с лигавните. Да, хора, сега да покажем извратеното място, на което играем гоненица. Да, what the fuck. Това е пясък. Тук минават някакви грозни. А това е Антонио, кажи здрасти. Тук е някакъв дребус. Той е някакъв пич. И продължаваме. Сега и тъпата парзалка, на която накрая има бяха. Дай пързо. Не, че Дай телефона за малко. Карай тъпа. Дай тело за малко. Дай го за малко човек. Снимай нас. Аз ще те снимам. Аз съм Бог. Слънцето е всичко. Трябва да вярвам. Коста, хора, аз съм ангела, там горе живея, а после умирам. После умирам, падам на земята. Ангел и каси! Това е рандъм циганин. Хора, това е ерор. Човека, който пребъгва компютъра. Колко компютъра пъкне? Колко компютъра пъкне днеска е? А това е рандъм циганин. Това е някакъв гей от квартала, не го знаем. Продължаваме с Чадор. Как пише майната? Някакъв друг клас. Никой, Проткив са там. Пише. If you want to suck my balls, suck my balls. Да, хора! И това е Проткив, той може да се пише с нас. Така на телефона. И той може да се пише с нас. Не може. Пак е рандом циганин. Рандом човек, дай. Рандом циганин, ще уби. Не мога да смотри, някак призървечки. Дайте, искам аз малко да снимам. Чай. Да, искам аз малко. Пресена клипа. Ти си гроза! Защо? Това е пич год. Аре, хора, дайте аз малко да снимам. Стах хора, съм Детенджо. Това е някакъв грозен рандом сега. Коста, хора, аз съм Детенджо. Тук сега при мен е Фидиго. Това е някакъв рандом клип, ерор снима. И ще бъгне скоро този тъп телефон, да. Коста, пичове. Да. И вече снимаме 4 минути. Това е пясък, това е замъка от нас. Браво. Вот е бачера пара. Yeah. Човек, снимай хората, не дей да снима. Снимай човека. В 6 клас там ще страпиш на нас. Оре, махнете рандом циганина. Дай за малко. Аре, човек, дай с малко да снимам. Ще махнем рандом циганите от клипчето. Защото, ако са чуете, това е Фичгот, Коста. А това е Проткив. Проткив. Проткив в канала. Дай цука. Муа. Stand the time. Коста, снимай рандом циганина, как се чепи в коза. Рандом циганин! Рандом циганин! Ода въда си пички. Чек, насочи камерата към рандом. Какво бе, той няма! Това е Пишо! Пишо, Коста! Ни го познаваме. Не го познаваме. Пишо! Ей, това е платформа с графичи. Пишо! Къде си бе, Пишо?
Емияри хора, надявам се да ви хареса. Подписвайте се, абонирайте се, дайте лайк и харесайте рандом цигани.